Здравейте, приятели! Казвам се Наре Карзоян. Тук съм в Габровския Балкан. Искам да ви представя две мои изработки под един навес. Започвам от пещта с барбекю, която има отпред врата с стъкло, мое лично производство, и оформена с дървена града с декорация в горната част. Възможност за две скари, врата с изолация и, разбира се, аксесуари, също изковани от мен. Сега в момента ще отворя вратата, да видите как работи самата пеща. Тук съм подал два отвора за въздух, дясно и ляво, като този въздух е необходим, когато се затворят вратите, пещта да функционира безпроблемно. Отпред има предверие за поставяне на скара. Може да се пече и да гори пещта едновременно. Така изглежда отдалече. Около пещта има оформен кът с плот, мивка, уреди за правене на тесто, място за въглища, за дърва, отстрани са окачени прибори. Ако се обърнем от лявата страна към залата, ще видите още една моя изработка. В случая това е камина с френска чугунена камера, която е облицована, по-скоро зидана с огнеупорни тухли и отново оформена с красива града с ковани детайли, заедно с аксесуари, също изковани от мен на ръка. Радвам се и ми е изключително удоволствие да ви показвам мои изработки, направени с голямо желание и любов. Аз бях Наре Карзоян. Ще се радвам, когато гледате това видео. Поздрави!